Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с обедното предаване на телевизия Шумен. Аз съм Светлана Крумова. В навечерието на 1 юни мой гост ще бъде Десислава Златева, началник на отдел Култура, младежки дейности и спорт в община Шумен, с която ще говорим за инициативите, свързани с Международния ден на детето. Ще ви срещнем и с Атанас Атанасов, който представи самостоятелна изложба от карикатури в Шуменската галерия Елена Карамихайлова. На финал ще говорим с преподавателя по информационни технологии в Средно-общо образователно училище Сава Доброплодни Ангелов за провело се обучение през изминалата седмица и за отличените с наградата на херцога на Единбург. Здравейте и добре дошла, казвам на Десислава Златева. Здравейте. Хубав повод да се видим. Международния ден на детето. За поредна година община Шумен заедно с Общинския детски комплекс, Общински младежки дом и Ученическа спортна школа Хан Крум организират голям празник, забавление. Какво ще е различното тази година? Това, че започваме разговора си и моето присъствие тук при вас с децата, мен страшно много ме вълнува, защото децата на нашия град винаги са били приоритет, както за мен самата, така и за община Шумен. Усещам вълнението и в кметския екип, всичко да бъде много забавно, всичко да бъде атрактивно, всичко да бъде така направено, че децата да усетят истински празник на този ден, и в тази посока ние работихме усилено, продължаваме да работим. В момента се строят сцените долу, хората си вършат работата, за да зарадваме малките шуменски деца. Различното, когато тук става въпрос за различност, ще кажа, че в няколко посоки. Тази година, наред с сцените, с концертната програма и ателиетата, които готвят колегите от Общински детски комплекс, ние сме измислили да посрещнем децата с повече аниматори. Да включим млади хора в някаква роля забавна, които да посрещат децата, да им раздават лакомства, късметчета, да ги забавляват, освен всичко онова, което ще имат възможност да посетят в рамките на тия 2 часа или 3, дай Боже времето да ни помогне в тази посока. Ще имаме много открити, и тук ще кажа и още нещо, имаме много открити студия за снимки, в предизвикателни обстановки. Децата ще могат с костюми да си направят снимки за спомен. Какво исках да кажа? Исках да кажа, че ние тази година обединихме усилията си с хора от бизнеса, така да се каже, за което съм много благодарна. Ще се включи една шатра на Булмак, ще се включат фотографите от Шумен, хора, които изразиха желание да раздават награди. Община Шумен, разбира се, си запазва тази прекрасна традиция. Голямата награда, която ще бъде изтеглена, е велосипед. Накрая, в този смисъл, имаме и разкрити 2 пункта за продажба на билетчета за томбулата. Който иска, нека да участва. Наградите са много интересни. Те са за уплътняване на времето на децата през лятната ваканция, която започва за много от тях. Каква радост само! Иначе си продължаваме с всички спортни занимания, които е имало досега, защото винаги интересът е бил много голям. Когато това е така, би трябвало да остава така. Маркирахме няколко моменти, обаче нека да започнем от самото начало. Така е, в колко часа ще започне празника и къде? В 10 часа, споменах сцената, която в момента монтират, тя ще бъде разположена пред шадравана в централната част на градската градина. А сега ще кажа и новото, ще продължа с новото. Ние решихме да имаме още една сцена, която ще е по-маничка, защото на голямата сцена ще излязат подготвени деца, които целогодишно се занимават с това да си подготвят програма и своите изпълнения. На малката сцена може да се качи който иска. Там също ще има много хора, които ще ги посрещат. Господин Калудов ще е на тази сцена, ще предизвиква малките ни гости, за да покажат какво могат. А той знае как. Да, определено знае как. Подготвен е с вълнение и той очаква тази среща с мълчуганите.
Така, значи в 10 като открием, започваме и продажбата на талончетата. Наградите ще се теглят от тази година малко по-често, за да имат възможност повече деца да се включват в томболата и да получават своите награди. Започваме в 10, започва и футболен турнир на игрищата на Сол Сава Доброплодни. Там по традиция винаги има желаещи да си участват. Започва и кроса в градската градина, така че всички, които спортно са подготвени и се чувстват така готови да покажат с каква бързина могат да развият, да заповядат. А има ли възрастови ограничения? Примерно деца могат ли да се включат с родители в кроса, примерно? Кроса е за деца. Като казвате родители, тук сега веднага ще използвам възможността да кажа, че имаме предизвикателство за татковците. Много искахме и за майките, но там винаги жените са по-специални и ще ни трябва повече подготовка, така че до година майки очаквайте ни, ние ще имаме изненади и за вас, татковците ще теглят кола. И нека малките момчета и момичета доведат по възможност татковците си, за да измерят сили и да видим на какво са способни. Какъв пример следват малките. Така, значи, продължаваме с състезание с ролери и велосипеди, стритбол, който вече направихме веднъж на 11 май на празниците пред община Шумен. Сега долу вече града ни има кошове, които могат да бъдат използвани по всяко време. Дартс, любимия дартс на много от децата. И така, това всъщност е за спорта. Всичкото това ще бъде в градската градина, да. А само футбола ще бъде изнесен на игрището. Да, точно така, само футбола е изнесен. Заедно с това отварят и всички ателиета по интереси. Колко ще бъдат те на брой и по какви групи са? Това са всички уния форми за работа, които предлага по принцип Обединен детски комплекс, в които сигурно ателиета са участвали децата и досега. Там ще има дърворезба, ще има низане на бижута от тия дребни мънички и маниста, с които децата много обичат да се занимават. Там ще засадят любимото си цвете и надявам се ще го отгледат. Много деца, знам, че гледат цветята, отглеждат цветята, които са си засяли там с помощта на момичетата, които ще им помагат. Там е и на клуб журналист една маса, това ваши колеги, млади, които ще следят всичко, което се случва и ще го отразяват. Това, което сътворят, ще бъде поднесено и на сцената. Всички, които се занимават по ателиета, ще получат също някакви награди. И това, което са си изготвили, ще могат да се вземат и вкъщи. Ще има на две места какички, които ще правят боди-арт. Това е много харесвано от младите дами. Рисунка на асфалт по основната алея след входа, централния вход на градската градина. Апликации и така. В програмата е включена и музикална танцова програма. Така, да. Кой ще участва в нея? Какво ще можем да видим? Децата са от целия град. Аз не искам тук да споменавам, защото може и да пропусна някого, но децата са от всички музикални школи в нашия град. Ще има и фолклорни, и класически произведения, ще има и танци, ще има и групи, които ще участват, и индивидуални изпълнения. Така че сцената е за децата. А казахте, на малката сцена може да се качи всеки един. Да. Сега, ако правилно съм разбрала, тези деца, които участват в ателиетата, те ще получат някакви малки награди. Да. Тези, които се изявят като таланти на малката сцена, може би за тях също ще има също, награди. Разбира се. А те са различни от онези, които ще точно се теглят така на края на томбола. Точно на края така на празника, по време на томбола. Да, някои от наградите, които ще раздадем на малката сцена, са дело на деца. Пак ще спомена Обединен детски комплекс. Там майсторите дърворезбари и децата от школите са приготвили за гостите на тази сцена малки награди, които ще останат добър спомен за тяхната 2016, 1 юни.
Традиционно така, връщайки се назад, в годините е имало празници на 1 юни, в които е присъствало и някакво известно лице. Спомням се, преди няколко години това беше Богдан Томов. Да, имаше наистина, аз като майка съм присъствала на такива, на тия събития и имаше, да. Тази година ние ще си спазим друга традиция. Живко Жечев там ще ни помогне много. Ние пак разчитаме на неговите умения. Те са един добър екип с Калудов. Даже мисля, че ще имаме възможност дано да се осъществи, да редуваме двете сцени, за да допълваме случките и така. Специални гости няма да имаме. А кога ще е теглянето на голямата награда? Да кажем, има ли някакъв фиксиран час, да, в който? И всъщност другото, което се получава на този празник, от моя пък гледна точка, да, аз като съм ходила с моите деца, да, е, че има едно голямо чакане, пък кога? Точно кога? Така. Затова решихме да направим на по-къс интервал теглянето на томбулата в тия 2 часа. Разбира се, когато говорим за празник, за един купон, за една веселба, в една такава обстановка, каквато е прекрасната ни градска градина, не можем да кажем в 15 или в 20, но на 15-20 минути ще кажа, че ще се тегли томбула. Голямата в 12:30. Надявам се там, нали, ако има изпълнение, което трябва да се изчака, но няма да е повече от това. Ще следим програмата. Ако си позволя така една съвсем лека критика да отправя. Да, приемаме. Защото много от родителите ще работят на 1 юни. Хубаво беше, когато община Шумен реши 11 май да е неучебен ден, но пък той си беше работен. Да. Сега 1 юни отново е работен и малко родители ще имат възможност да бъдат с децата си. Не, че има друг по-подходящ час от обедния, но все пак това прави малко трудно родителя да заведе детето си в градската градина. Така е, но когато е точно фиксирана датата, ние не можем да я направим на 2, там имаме и други ангажименти, разбира се, също е голямо честването на 2, бива да си е на датата. Ами, аз ще кажа тук, че помолихме детските градини и учителите, които работят там с децата, да ги доведат. Всички те откликнаха. Ще бъдат и децата от дом Калинка и от дневния център в Шумен. С голямо желание ще присъстват, дори ще ни изиграят нещо и аз от сега ви каня да бъдете свидетели на тяхното участие, защото за тях е събитие. А другите деца, аз лично, пак ще кажа, като родител, винаги съм разчитала на бабите и дядовците, така че моля ги, каня ги, отделете време и бъдете с децата си. Добре, благодаря ви. Всъщност искам да ви попитам така на финал на нашия разговор. Надявам се наистина времето да е с нас и с децата и с вас, за да се получи един чудесен празник. 1 юни ще мине и ще дойде следващия 1 юни. Ние пак ще си говорим в живот и здраве за него. Надграждане предвиждате ли Хубав въпрос, защото исках да кажа, че ние имахме идеи тази година много по-големи, но краткото време, в което имахме, ни позволи. Това не ни оправдава, разбира се, но идеите остават, те се доразвиват. Мислим наистина да изненадаме до година децата, но проучването, което трябва да направим, е много голямо, така че очаквайте другия 1 юни 2017. Благодаря ви много и успех. Благодаря в начинанията. Благодаря. Утре, разбрахте, уважаеми зрители, 1 юни от 10 часа можете да заведете вашите деца и внуци в градската градина. Със сигурност те ще са много щастливи. Страхотна програма, страхотни забавления и награди. Едно от местата, които можете да посетите, е и градската галерия Елена Карамихайлова, където до края на седмицата можете да видите карикатурите на Атанас Атанасов. Той е по професия агроном.
но през целия си съзнателен живот рисува. Негови карикатури са публикувани на страниците на вестник Шуменска заря, Стършел и други издания. През 1984 година печели втори награди от националните конкурси на вестник Комсомолска искра в Пловдив и Златен верблюд в Монтана. Намираме се в художествената галерия Елена Карамихайлова, където ще говорим с Атанас Атанасов, автор на множество карикатури, занимаващ се с карикатура от 1984 година. Ако не греша, а ако греша, вие ще ме поправите. Здравейте! Малко по-утрано, но това няма никакво значение. Надявам се карикатурите, които съм правил и тогава, и сега, да са вечни. Какво ви накара да погледнете към този жанр на рисунката? Може би критичното отношение към заобикалящия ни свят, и това е моята реакция срещу него. И затова реших и да ги изнеса на показ нещата. Казвате критично отношение. Какво критикувате със своите творби? В този свят, който живеем, критикувам тая пошлост на идеята, тая форма на всичко, нали, която се поставя пред съдържанието, над съдържанието. И всички ония неща, които така са показни, а не са реални. Говорим на фона на една карикатура, която вие озаглавявате без думи. Може би повечето от творбите ви са с това заглавие, но същевременно изобразява лалета, които обаче се превръщат в кайма. Тя е разделена на две части, горна и долна част. В горната част е идеалната част, където представлява една ваза с цветя, откъдето им строи така една свежест, която после се изражда в потребителския елемент. Вазата става машинка за месо и в долната част вече имаме кайма. Тоест ние хората свеждаме всичко до съвсем обикновените битови неща. Да, като начало едно нещо може да бъде красиво, хубаво, възвишено, но после става, дано не е във всички случаи, но става потребителско и пародийно. Нека да се разходим и по-нататък и с вашите творби. Тук шуменци в галерията могат да видят около 20 карикатури. Вие имате доста повече. Виждаме тук един фараон, положен в ковчег. Това е доминацията на идеите, изкарване на една мъртва идея, която се поддържа от всички нас, може би, в условия, в които ние не можем да съществуваме, но въпреки това, примерно, е култа към личността, която това е породило в мен тая идея за карикатурата, която виждате. Как намирате теми? От ежедневието ли? От това, което виждате по телевизията? От това, което ни заобикаля? Какво ви кара да проявите таланта си? От ежедневието, да. Всички от ние неща, които ни заобикалят. Аз слушам радио, чета вестници, следя информацията и културни, и политически, и социални.
проблеми ме занимават. И всичко това го вкарвам така в един в конфликта, като го поляризирам и го поставям в рамка. Шуменци ще видят и едни други картини, които са посветени на града и които изобразяват обекти. Важни, значими от миналото, от настоящето. Нека да се спрем на едно от вашите произведения, наречено символи. Защо точно тези символи решавате да нарисувате? Първо да уточня, че това са неща от последните 2-3 години. Те са свързани с Шумен. Аз съм роден в Шумен, израснал съм в Шумен и неговата история дори в този период, който съм живял в него, така ме вълнува. Сега тук е една картинка, която е съм озаглавил символи. Символите на Шумен, това са Шуменската крепост, хижата, стария часовник, влакчето. Сега много шуменци, които са пребивали в града преди около 60-те години, се спомнят това влакче, което тръгваше от гарата по Владайско въстание, край пожарната и отиваше в бирената фабрика. И преди, когато в този квартал над бирената фабрика се минаваше и свирваше, и така неговото присъствие беше... Всички бяхме свикнали с неговото присъствие, то беше един символ. В последно време се появиха и други символи. Тая сграда също се ме нарисувал. Тия огромни грамади, бетонни, които така и останаха недостроени и някакси нелепо стоят в целия пейзаж. Дори го смазват с тая бетонна тежест, тая грандоманщина и те са като някакво противопоставяне на всички други символи от миналото. Но и те се превръщат в символи без ние да го искаме. Да преминем нататък също към темата за Шумен. Тук виждаме няколко интересни картини. Една стара сграда, която вече не съществува. Мелница Съгласие. С какво се съгласяваме ние? Ами мелница Съгласие не съществува като мелница, но това е един жив символ на така на бездушието, на безотговорността. Тя е историческа сграда. Дори тук съм направил една табелка и ако някой иска да знае какво пише на нея, може да отиде и сега да го прочете все още. Но за тая достолетна сграда някога, на която има надпис Съгласие, е останала само една фасада. И нали, аз задавам въпроса, дали пък друга сграда, емблематична с синонимен надпис, не е само фасада. Това е. Ще оставим и почитателите на вашето изкуство да преценят и да помислят. Да, нека да мислят, това е моето послание е това. Да се замислят тия, които... Да разкажем още. Ами тук са също сгради от Шумен, този пейзаж
на Безестена. Безестена е в сянката на тия дървета, така си почува. И им каза, аз съм може би по-стар от вас, на повече години съм. И тук така ми е добре. Тук е една сграда, Калояни едно, която една част вече тази къщичка я няма и там се лее един много як бетон. Скоро все по-малко част ще се вижда от нея. Това е улица Казанжийска. Един банален пейзаж. Един банален пейзаж. Кръсил съм го банален пейзаж, защото такива пейзажи, банални пейзажи ги има в целия град, пък и не само в нашия град. Това е, буквално съм го направил, бетонното менгеме, което е стиснало тези възрожденски постройки в една така хватка и малко по малко ги унищожава. Романтичното, красивото постепенно замира за сметка на комерциалното. Да, за сметка на комерциалното, което води така до изкривяване и на нашата представа за красиво. Красивото започва да става, да търсим лустрото, лакираното, силикона, за сметка на тия неща, които ги има, но все по-малко им обръща внимание. Любопитно ми е обаче до каква степен карикатурата, тя ще накара хората да се замислят. Да се замислят, но дали ще променят нещо? Ами променят, ще ви кажа, че карикатурата в последно време стана особено модерна. От събитията в Париж с Шарли, с писанието Шарли. В последно време пак имаше такива силни изяви на карикатурата. Сега няма да се спирам на велики карикатуристи, като Домие, примерно, на нашите Александър Бешков, но тя си има своето място като жанр, който е силно актуален, нали, дори в една хиперболизирана форма. Слага акценти върху проблемите и не случайно тя не винаги е позволена, не винаги е угодна на властта. В съвсем недалечно време, преди няколко седмици, дори имаше така от началника изявление против неговите образи като карикатурни. Това е. И това е за карикатурата. Да очакваме ли още теми от Атанас Атанасов през следващите месеци? Ами дай Боже, сега Атанас Атанасов и който и да е в бранша и да иска, не би могъл да ги спре. Въпросът е да ги реализира. Изложбата на Атанас Атанасов можете да видите на втория етаж в художествена галерия Елена Карамихайлова. Аз вече казвам здравей, добре дошъл на следващия ми гост Ангел Ангелов, преподавател по информационни технологии в Средно общо образователно училище Сава Доброплодни. Здравейте. И веднага на въпроса. Кой може да прави игри, как се правят компютърни игри и какъв е интереса на децата към това? Игри може да прави всяко едно дете и всъщност това е изключително важна част от неговото израстване. Говоря и емоционално, и физическо израстване. Говорейки за игрите, компютърните, преди това е желателно
да могат и да играят, и да създават свои собствени игри, които може да са аналог на компютърните, защото те такива харесват, но е желателно да правят игри, които са компютърни игри, но без компютър. Чакай сега, преди да се съсредоточиш върху това, какво представлява игра, която не е компютърна игра, можем ли да кажем така, че всъщност игрането пред компютъра на игри, това е полезно за децата. Тук ще хвърлим една бомба за всеки един родител, който едно от наказанията, които прилага на децата си, е точно спиране на игра на компютър. В игри има всякакви. Има шутъри, такива, които ходиш да се стреляш с някой от героите, игри, които са логически и така нататък. Ако бъде подбрана играта правилно, тя би могла да развие изчислителни умения, аналитични способности да развие от детето и в никакъв случай не би трябвало според мен да поставяме под един общ знаменател първо компютърните игри, че са толкова вредни и второ, че те не развиват абсолютно нищо. Напротив, компютърните игри подбрани правилно за детето, за неговите възрастови особености и психически характеристики биха могли да бъдат страшно развиващи. Това само в случаите, нали, когато говорим просто да играят някаква игра. Идеята на нещата, които всъщност ние правим, е да създават учениците игри, а не просто да ги играят. Тоест, те ще ги играят, ако преди това са ги създали. Аз предлагам колегите да покажат снимки от Gameland, където инициатива, която се проведе в края на миналата седмица. Ти можеш да разказваш вече по снимките, които виждаме. Ами всъщност мероприятието се проведе в Сол Сава Доброплодни, и инициатор за това беше школата по информационни технологии към същото училище. Идеята за това събитие всъщност беше породена от самите ученици, които обичат да играят, обичат да създават игри, обичат да сглобяват роботи, да програмират тези роботи и за тях не е толкова важно самия момент, в който играят това, което са направили, а всъщност самото създаване на игра, тъй като те всичко това, което направят и видят на компютъра, това си е тяхно дело. Е много по-голяма емоцията да създадеш собствена игра, примерно за мобилно приложение, отколкото да изтеглиш една такава и да играеш просто на компютъра си. При мяко яхме някакви кенчета и пластмасови бутилки. Каква роля играят в... Всъщност това беше един лего робот, който изпълнява, който изпълнява мисии. Тази мисия е свързана с екологията. Там, където пише база в случая, роботът трябва да се прибере в тази база, като кенчето представлява един комин, който трябва да се обърне, робота да го обърне този комин в друга посока, така че да не духа към града. Пластмасовата бутилка, която отстрани, всъщност представлява един рециклираш контейнер, който би трябвало да се намира в морето и робота би трябвало да издърпа отпадъците и контейнера на сушата, така че те да бъдат рециклирани. Жълтите кутийки всъщност са от кашони, са контейнери за отпадъци, които също трябва да бъдат поставени в базата, т.е. самото програмиране на робота да изпълни тази мисия за ученици, които не са запознати с програмирането на Лего роботи, на нас не отне някъде около, може би, 3-4 месеца. Тоест не е толкова лесно, просто за да изпълни едно-две движения. А какъв е механизма на създаването? Можеш да ни разкажеш и какво е това, което виждаме в момента? Самия механизъм на създаване на Лего робота, той е като всяка Лего играчка, но този робот специално, с който работим, той има програмна част, която се свързва компютъра с този робот. Учениците програмират всяко едно действие, така както се програмира всеки един промишлен робот. Да изпълнява нещо, примерно да заварява или да боядисва. Този робот изпълнява абсолютно същите дейности, в случая обаче те е свързани с игра.
Този робот, който виждате в момента, всъщност е създаден от сладоледени клечки, от части от детски играчки и в момента е програмиран да следва линия. Това, което обаче се вижда отстрани като баркодове, всъщност е програмиран и сме направили това платно да може да да се движи с пляскане на ръце или с звуков сигнал, да следва светлина и примерно да извършва сумо борби с друг робот, да речем да оцелее този робот, който остане в затворената част. Идеята на този робот, макета му е, правим го така в момента малък, но в момента пък сме направили наполовина един робот с 6 стари батерии за лаптоп, които са сложени в стара прахосмукачка, която вече няма части в нея. И тази прахосмукачка, следвайки линиите на мозайката в коридора на училището, би трябвало да дърпа 3 кошчета цветни, в които да се хвърлят отделно отпадъците. Прототипа работи, предполагам ще работи оригиналния модел, който ще направим скоро време. Тоест в междучасието ще минава един... Ами той ще се движи и през часовете и междучасието, без да спира този робот, ще се зарежда вечер, не изисква кой знае какви ресурси. Интересно е да го направиш, след това да видиш, че твой робот се движи постоянно по коридорите. Какво виждаме на тази снимка? Преди малко видяхме едни кодове, които се наричат Reactivision, приличат на QR кодове и всъщност идеята беше на едни ученици, да, точно тези, които да направим приложение, което да се поставя на шапка или на печат някъде на ръката. На тавана има поставена една обикновена уеб камера, която всъщност следи този код и може да покаже къде във всеки един момент се намира едно дете, примерно в един детски център в мол. Ние в момента сме го тествали, като сме се направили музикален миксер, т.е. като завъртиш кода, примерно да се увеличи темпото на барабаните или да се усили музиката и всъщност е страшно забавно. Подобно приложение сме разработили като идея, примерно за дискотеки. Т.е. завъртайки кода, да речем да достигнем до меню за поръчка на напитки, да определим техния брой, като предвижим кода напред или назад. Неща, които считам, че наистина са им изключително забавни. На тези кадри се вижда пък как учениците правят под ръководство на други ученици приложения такива за VR, т.е. за тези Google Cardboard очила, в които се слага един телефон пред тях и ти попадаш в виртуална реалност и всъщност движейки главата си и тялото, движиш и героя, с който играеш. Т.е. в момента те създават 3D моделите, с които след това ще бъдат задвижвани на практика виртуалните модели в телефоните. Децата са мили, техни ли са идеите за това, което правите, или с твоя помощ така са... Една част от идеите са на самите ученици, на по-малките. По-големите показват всичко това, което умеят. На събитието, което бяхме организирали, имаше гости от Шуменския, от Варненския свободен университет, преподаватели, които се занимават и обучават студенти в подобни дисциплини. Бяхме си поканили и хора от индустрията, които разработват компютърни, десктоп приложения и мобилни приложения, свързани с игрите. Предложения идват и от учениците, идват и от хората, работещи в тази сфера. Каква част от нещата, които показахте сега в GameLand, са новаторски? Ами, това, което е с VR, с очилата, това навлиза от около година максимум и посочено от големите образователни институции в света като бъдещо развитие на педагогиката, т.е. примерно да може да обиколиш Колизеума без да ходиш до там и да видиш детайли, дори да участваш в битки с гладиатори, докато си в класната стая. Това е изключително новаторско. Това, което е с Reactivision кодовете, те първа също навлиза и все още не е намерило кой знае какво приложение в образованието, но самото игране с тия Reactivision кодове и тяхното използване, не знам доколко би навлязло в образованието, но самото програмиране на подобен тип приложения всъщност е нещо, което на нас не трябва в образованието. Да накараме учениците да обичат програмирането.
да обичат информационните технологии, да създават изключително реални картини и 3D светове. Така или иначе, информационните технологии, те са в нашия живот. Ние няма как да не живеем вече без тях. Обаче до каква степен учениците приемат всички това? Защото със сигурност за това да програмираш се иска и талант. Не всеки го умее. Ами нашата роля като преподаватели в школата е да, доколкото е възможно, да запалим тези деца не само към програмирането, ами и към дейности, свързани въобще с технологиите. Някой има такива способности и заложби и би могъл да програмира, друг може да рисува. И аз преподавам в училище, което е тясно свързано с изобразителното изкуство. Точно тези деца биха могли да създадат един невероятен дизайн. Какво са създали тук? Ами, тук всъщност сме създали едно пиано от плодове, което пък е другата специалност и профил в нашето училище музиката. Тук те композират, свирейки, докосвайки определени плодове. Дали ще бъде плод или ще бъде пиано, което е направено с домакинско фолио на стъпалата. Идеята е първо да програмират това пиано да работи, а след това е да извличаме звуци от самите плодове. Едновременно с GameLand се случи едно обучение, в което ти участва и бяха отличени хора получиха наградата на херцога на Единбург. Всъщност, кой и как заслужава тази награда? Всъщност, обучението беше свързано с обучението на лидерите, каквито ще бъдем ние учителите. В Шумен бяха обучени три организации: Сол Сала Доброплодни, ПМГ Нанчо Попович и Сдружение Алдора. Всъщност хората, които участваха в това обучение, бяхме подготвени, мисля, че вече сме подготвени да бъдем лидери и ментори на учениците, които ще получат на практика тази награда. Наградата се присъжда на ученици, които имат желание, участват в доброволчески инициативи. Наградата е разделена на три, на бронзова, сребърна и златна награда. Най-хубавото в нея е, че учениците сами определят нивото, в което искат да участват, като то е разделено на няколко групи: личностно развитие, доброволчески инициативи, пътешествия и така нататък. Всеки един от учениците определя какво да бъде неговото личностно развитие. Някой би могъл да иска да се научи да свири определена песен на китара, друг би могъл да иска да качи мускулна маса, трети би искал да научи 300 думи на английски за определено време. Та те сами си поставят тези цели, а ние като лидери трябва да определим дали това е реална или свръхцел, която те не могат да постигнат, и да ги свържем с ментори. Примерно ментор би могъл да бъде един фитнес инструктор, който да постави програмата на този ученик, а ние да следим дали тя бива спазвана за определеното време. И всъщност, ако правилно съм разбрала, това не е някаква материална награда, която да стимулира. Не, в никакъв случай наградата не е свързана с нещо материално. Материалната награда всъщност представлява една значка и един международен сертификат. Този сертификат всъщност се дава в 144 държави от цял свят и е изключително значим и много важен за хората, които биха искали да кандидатстват в чужди университети, където такъв тип сертификат наистина е от значение, да видят, че ти се интересуваш от социални дейности, примерно да помагаш в определен дом за социални грижи или тук в дома за деца. Те виждат, че ти си социално активен човек, виждат, че си адаптивен, и за тях това е важно. Мисля, че учениците ще проявят интерес към тази награда. Като казваш ученици, това в горна степен ли важи? В наградата могат да участват ученици и студенти от 14 до 25 години. Тоест, хората, които са на тази възраст, биха могли да приемат предизвикателство, което минимум може да бъде 3 месеца, а за златна значка всъщност предизвикателството продължава в рамките на около 2 години.
О, т.е. за да заслужиш златна значка, трябва 2 години да се трудиш за нея. Ами да, примерно ако ще полагаш някакъв труд, да речем, който да бъде свързан с почистването на определен ареал, това трябва да се случва поне минимум един път в седмицата и в рамките на 2 години това изисква не само самодисциплина, изисква и мотивация, изисква и дейности, пък свързани с другите ти ангажименти, които са част от наградата. Какво още предстои да се случи в школата по информационни технологии? Ами, предвидели сме на 14-ти да направим един воркшоп, който да бъде в рамките на поне половин ден, като старта е в 1:30. Практиката показва, че такива воркшопи продължават до късно вечерта. Воркшопът е свързан с подготовката на ученици за едно много важно за нас състезание, нарича се Куериада. То е свързано с извличане на данни, а това е основата на всеки един сървър, който работи, всяка една технология, която е създавана в момента, т.е. работа с семантични данни. Аз виждам, че ти е трудно да преведеш цялата тази информация да го кажа човешки език, защото всичкото това е с термини. Децата как успяват да разберат? Децата как успяват да го разберат? Ами, примерно, за да създадем един сайт, най-малко на нас ни трябва една база данни, където да въвеждаме потребители, да въвеждаме продукти, да въвеждаме събития и така нататък. Ние трябва едновременно и да можем да въвеждаме, да създаваме базата за въвеждане на тези данни, би трябвало да може да осигуряваме сигурността на тази база данни, а при необходимост да извличаме данни от защитена такава база данни. Тоест, това ще бъде работата ни в този воркшоп. Като казваш да бъде защитена информацията, сега ще направя аналог с нещата, които се случват и в Народното събрание. Знаем, че да изличаш информация не е много правилно, освен ако закона не го разрешава. Или тук говорим за съвсем друг тип информация. Ами, едно от мероприятията, на които участвах, беше обучение в Брюксел в февруари месец. То беше свързано с безопасност в електронна среда. Като в това обучение започнахме от нулата, от това как да защитим нашия браузър, нашето устройство, нашата база данни, как да помагаме на учениците и да им да ги напъсваме в това как да се движат безопасно в интернет. Ролята ни като учители по информационни технологии, информатика и не само, а просто като учители, дори ако вземете, в днешно време е изключително важно да обръщаме внимание на учениците за електронната безопасност. Кога трябва и къде да вземаме информация, къде да поставяме тази информация, как да се защитаваме сами, да се предпазваме или нас и наши близки от атаки. Важно е, мисля, че учениците го знаят това нещо все повече и повече. Нека бъдем обаче практични и да кажем няколко съвети и към родителите. Всъщност, кои са знаците, че детето първо проявява интерес към сайтове, които не са полезни за него? Второ, как ние можем да контролираме този процес? Има всякакви различни хард начини, да ги наречем, твърди методи, с които да следим нашите деца вкъщи. От това да въвеждаме определени сайтове в програми, които забраняват достъп до тези сайтове, до това да създаваме дублирани акаунти, в които можем да следим по всяко време какво е правило детето вкъщи, когато ни няма. Мисля, че не е това обаче начина. Мисля, че начина е да следим поведението на децата ни, как те реагират, когато повдигнем такъв въпрос, да следим тяхните реакции навън, когато общуват с други деца и всъщност да им говорим за опасностите, които ни грозят. Мисля, че това ще има много по-голям ефект, отколкото просто да забраняваме някъде да се влиза или нещо да се прави. Напротив, това поражда интерес от тях.
Детето обаче, докато е малко, проявява едни интереси, като порасне, влезе в тинейджърска възраст, интересите стават малко по-различни. Тогава започват... Сега, ясно е на всички, че голяма част от децата ни имат телефони, голяма част от тези телефони са смарт-телефони, които и си притежават приложенията и самите деца ползват приложения като Facebook, основното, което е, нали? Как можем да бъдем сигурни в това пространство? Не можем. Не можем да бъдем сигурни. Дори на мен ми се е случвало да ми атакуват и пощите, случвало се да ми предлагат и различни сделки, случвало се да бъда примамвам да участвам в различни схеми, няма начин за това. Този процес на учене всъщност за електронна безопасност би трябвало да започне още според мен от първи клас и да продължи с годините. Има много различни ресурси, подходящи за различната възраст на учениците, които са в помощ на учителя и му оказват много голяма помощ в това да представи това, което той иска, свързано с електронната безопасност на учениците. От анимационни филмчета, от игри, дори да стигнем до посещения в различни IT центрове, където се говори за безопасност, до среща с служители на полицията, които обясняват и последствията от това. Механизмите са страшно много и за съжаление нямаме кой знае каква е изградена програма и това не е толкова застъпено, да не кажа, никак не е застъпено в учебната програма. А толкова е застъпено към момента, то е в часовете по информационни технологии в рамките на 3 часа, което считам, че е почти... Недостатъчно. Нула е. То е, че недостатъчно е ясно. Но ако трябва днес да говоря за електронна безопасност, 40 минути никой не би ме слушал как аз нареждам какво не трябва да се прави или какво трябва да се прави. Това трябва да бъде постепенно изграждано с годините, малко по малко. Добре, на финал какво предстои на Ангел Ангел в личен план? Миналата година ти така печели доста овации с Microsoft. Сега да очакваме ли нещо подобно? Ами на първо място юли месец, почти целия юли, заедно с колеги от училището ще бъдем на едно обучение в университет в Дъблин в Ирландия, който е свързан с внедряването на ИКТ в училище. След това имам участие с ученици от Шумен и от цяла България, свързани с роботиката. Това са лагери, които са изнесени изцяло сред природата, където създаваме собствени роботи, където ги програмираме и тестваме в реална среда. Тоест, примерно правим робот за почистваме и го пускаме да работи в мястото, където ще работим. То ще бъде едно село в случая. Правим роботи, които изчисляват и изпращат данни, свързани с влажността на въздуха, с замърсяването на въздуха или на почвите. Лятото ще бъде интересно. Добре, пожелавам ти наистина да ти бъде такова лятото и ползотворно, освен интересно. Благодаря. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Отново ви напомням, че можете да следите събитията от деня на сайта на телевизия Шумен, tvshumen.bg. Там можете да проследите и предаването Добър ден, Шумен. Довиждане от мен, спокоен следобед и до утре.